Знам, ти ги вършиш. Мале, тук е много тясно, бе, какво ще събираш тук? Остана, бе! Добре, заключени сме тук, ти си виновна, що изобщо влезе вътре? Аз съм виновна. Не ми ли каза ти да вляза? Дай сме заключени, нека поне за 5 минути забравим, че не се понасяме. Мале, перфектно, просто перфектно, както в намериш ми се. Вика как топло тук. Добре ли си, бе? Ами просто такива малки места не ми харесват изобщо. Изобщо. Класна влога ли имаш? Просто такива места